Здравейте, днес ще ви покажа откъде да си изтеглите Google. Това е мотива, но аз няма да тегля Google, защото Google не го ползвам. Ето мотива, пишете Google. Google. Слизате надолу. И тук трябва да има Google. Не. Google. Това да го пиша. Google да тегля, пишете. Както искате. Не и теглите ето този, ето тук. Сега тук аз ще ви искате ето това и аз ще ви оставя долу в описанието линк и вие ще си изтеглите Google и ще си го инсталирате. Това беше от мен, да съм ви помогнал и чао и слушайте първо линкче.